Айде, на здраве. Здраве. И какво беше сега? Слонината с какво вървеше? С ракия. С ракийка, да. Ториан с ракия. И с вино. Ракия, предполагам, че и слонината И с какво предпочитате сон? Аз съм по традиционните рецепти предпочитам от тази традиционна. А не искаш да опиташ качамак с сини сливи и препечена царска сланина. Интересно ми е, да. Това е ястие, което е гурме за непцето. От Троянския Балкан. Всичко е от Троянския Балкан. Царската сланина е шарена сланинка. Значи тя има ред месце, ред сланинка и кожичка. А не натурално. Горе е пушена. Да. Затова сме нарекли царска. А тази каква е? В Тази е тази сушена. форма. Значи, тази сме изсушили, направили сме като наденичка с малко червено месце и сме я и опушили. Е много интересно. Не сме И юначка, тук от терезийското юнаците много ядат. Тя много върви с ракия. Тя е за традиционалисти. Тя е за нас. И червен лук. Тя е за нас. Бутни си. А пък ако знаеш с този домашен хляб с квас как върви, Ама с този домашен хляб върви и друга сланина. Нещо отгоре е така. Каква искаш? Осолена. Веднага усетих Осолена прилив на наложена на енергия. билки, която е балканска. Царска сланина, препечена, леко жарна. пък Може би всъщност леко царска. жарната, препечена, да. Ще сложим едно парченце. Ти ще прецениш, ще си аз ще си взема едно гурме сандвич тук. А тази е осолена, препечена на За жарна. мизена сланинката. Много добре изглеждат Тези обаче. сланинки вървят с традиционните подправки. Чесън, лук, маслинки, червена люта чушка. Да. Но за Ти сложа новаторите сливка. в готварството ние сме приготвили модерни хапки, които стават за всяка една трапеза. Ако искате, например, да посрещате гости за абитуриентска бал на вашия син или за рождения ден на дъщеря си, може да си направите такива изтънчени ястия. Невероятно. Кирчо ще има абитурент Лук. тази година. Слонинка, томат. Татко казва си едно време, има яб, че ще загубя слонината, ме яб, че намери някой дет не може да се я нарежи. А тази с какво е? Тук сме направили шишчета. Шишчета. Шишчета с сушена синя слива, томаче, чушка, балканска сланина с зелени билки, осолена сланина и всичко е зелени жарната на... Да. Може ли на мене да... нищото. така О, да го- заповядайте. Да, благодаря. Благодаря. А не искате ли хапка с сланинка и с сладко от сини сливи? Това е Също голямо. е традиционно за нашия край. Големи изкушения сте приготвили. Аз ще ви сложа. Да, благодаря. Аз предпочитам Благодаря. само соленичко, не мога да ги меша. Е, Ще Ти наблегна си на... към тази дъска. Да. Към... На мен И е важно да се споделя с приятели. Приятели. С И приятели. какво е най-важното още? Значи за любовта трябва време. За виното трябва отлежаване, а за сланината Сол. много сол. Винаги Сол. трябва сол. А ако искате да разберете дали е достатъчно, свивате си 5 пръста, топкате в солта, която сте сложили над сланината и ако се отпечата като лапичка на коте, значи е достатъчно. Но както баба казаш, никога не е достатъчно. Още малко. Ти за да застане като хората, викаш комшийката, те посули, защото тя не им свири да слага по много сол и слага по повече. И сланината за да застане, трябва да има много сол, защото иначе Ама не дейте си изказва рецептите. това не са рецепти, това са Така традиции. ли? А, традиции, добре. Това е традиция. Еми, Сланината си прави от векове в нашия Такива хубави сланини. На здраве, дайте Здраве. година пак. И Айде, споделяйте всичко с приятели. айде, приятели, приятели с приятелки. На здраве. Здраве. Здраве.